В Пазарджик хората за пореден път доказват, че умеят да помагат в нужда. Сега те се обединиха в каузата да дарят частица надежда на пострадалите от земетресенията в Турция и Сирия. За часове стотици се отзоваха, за да помогнат с каквото могат. В откритите събирателни пунктове хората носят палатки, спални чували, походни легла, дрехи и одеяла. Какво донесахте? 4 олекотени завивки, 4 отделца и 2 възглавнички. Защо решихте да помогнете? Защото и те са хора. С пожелание на всеки един българин, ако може да дари нещо, което му стои, презапасява се, а хората имат нужда от това. Това е човешко. В пунктовете със своя доброволен труд да помагат са се ангажирали хора с добри сърца. Апелирам абсолютно всички хора да бъдат съпричастни с огромното нещастие, което сполетя нашите съседи в Турция. Нека отворим сърцата си и да покажем, че нас също ни интересува. Преди всички сме хора на този свят и трябва да си помагаме и да бъдем задружни и да се подкрепяме, особено в такива тежки моменти. Когато чухте новината за земетресенията, как се почувствахте? Останах потресен и скърбя за всички хора, включително и за Турция. Като цяло не пожелавам на никой, дори на най-големите си врагове, да изживява такива стресове и да живее в такива мъки. Точно за това сме се мобилизирали и искаме да помогнем с каквото може. Планинските спасители в Пазарджик също са сред доброволците, събиращи помощи за пострадалите от земетресенията. Хората наистина са бедстващи. Като сложиме първо разрушителното влияние на 7,8 по скалата на Рихтер, ниските температури, сезона при който е, наистина това е нещо страшно. Това е, оценяваме го, защото всички ние, които участваме в това сдружение и нашите съмишленици, в една или в друга степен сме попадали в ситуации, които сме виждали хора в бедстващо положение. При замръзване, в сняг, в друго. А това е още по-страшно. Това да ти се струпат тонове, бетонна маса на главата в момент, когато рано сутрин, наистина е нещо страшно. И тъй като доброволци, затова сме вземали това решение, че трябва да бъдем съпричастни. Това е една от нашото мото, да бъдем съпричастни в такива моменти. Всичко събрано ще бъде транспортирано до засегнатите райони със съдействието на местния бизнесмен Сунай Караасан. Аз ще помагам с транспорт. Ще транспортираме каквото сте събрали напълно безвъзмездно, безплатно. И така, с това мога да помога, с това ще помагам. Трагедия, голяма трагедия. Господ да не дава на никой да се случва. Всеки, който иска да помогне на пострадалите от земетресенията, може да го направи, като занесе неща от първа необходимост в събирателните пунктове. Единият е обособен в ресторанта на неработещ хотел в центъра на Пазарджик, в близост до спортна зала Васил Левски, а другият до 3D киното в областния град.